И какво става, пичове? Аз съм The Flip Gamer. И това е Skyfaction PvP. Да. Днес ще направя едно ревю на мега якото сървърче. Мен много ме кефи да правя PvP тука. И върва с малко FPS. Е така. Да. Фак. Значи, сега, това е спауна. Да. Тук има стартер чест, който съм го обрал. Също така има китове. Аз съм взел всичките китове без Star Plus. Тук има Mob Arena и Spliff. Сега ще отиваме на ларповете. Това ми е Ender Chest-а. Първият ларп е бонус SMS. Това е... Details, fast. Така. Да, сега се оправи малко лага. Тук има оп айтеми. Значи Monster Spawner 480, Full Enchant Armor 240, Full Sword 120, Axe Brat 2, 5 Golink и 240, 64 Bedrock 480, 3 Wither глави 120. Тук скайпа е Антуан Дона 15.05, 15.05. Ако искате да си купите итеми, това е първия ларп, дроп партито, да го покажа. И съм настигнал, затова посвършим така. Това е дроп партито, тук има сърца. Евентите са от 8 часа, т.е. след няколко, 2 часа или колко ларп енчант. Това тук са топ килърите, това са махна. И статовете ви. Това си енчанта, тук има 26 лева, 16, 20 и 30. И тук има някакво фонтанче, което води до покрива на това. Да. Warp End. Всъщност не е да стават много хубави белета. Аз тамка имам, от тамка си спечелих 2... Опа, тази брадва ми я гледайте. От тамка си спечелих 2 фул бради, даже 3. Аз имах само тая, която ми я подариха. Един пич, който е ютубър плюс. И да. Имам 3 стака. Такова, 6 лега. Тук потрошене про четворки, имам рейкинг двойки. Тройки, не. Warp. Кой е Warp? Food. То някакво го показвам. Въобще то си знаете фуда. За храна. Warp Force. Какво е това? Тук има пошени. Това е нещо като Speed за евентите. Warp Help. На Help, както знаете вие, абсолютно всичката помощ, която ви трябва. Тук е стафа. Омера е скузи. Втория омер е Арет Хол. Хият мир е
Beat, модератор Magnitus, модератор да Ender Equip и тук част хелпъри Warp, Yapper Noise GR и Exotazy. Тук това са руловете, правилата. Не сложете ми от 3 смени, не псувайте Mute One Horror, не рекламирайте Permaban, Ban Forever на век. Забравя да се спави псува на МСГ, бан 12 часа. Ютубър плюс няма право да се арматва. Наказва се с бан 2 дена. Тук още правила. Забравя всякакви X-Ray, Кронос, Нонос, Хозуни и тия. Забравя фиксването на други играчи и на PvP. Забравя лепсването на PvP. Забравя бъгването с блокчета, което доста хора го правят това в Endergona. Забранено е бан за хора без да сте попитали. Баването на хора без причина се наказва с махане на правата. Имате право на 2 цицета, ако имате повече, се наказва с бан IP. Демек пермабан. Тук са факшените. Ще ви ги оставя да си ги прочетете. В смисъл, дайте на пауза и си ги прочетете. Аз отивам на Warp Jump. Окей, пичове, за малко паузирам и ей сега се връщам. Опа, чакайте. И така върнах се. Warp Jump. Бяхме стигнали. Ей тук почете да джъмпите. Който му се джъмпи. Warp. Warp. Има много warp-ове. Warp мазе. Това тук е мазето. На евента Warp Minigames. И той е много хубав. В смисъл, кеф има е това. С стълбичките и стълбриковете. Бриковете, брикславовете. Warp Mining. Тук майнинг явно се копае. И каквото се прави тамка. Да, тук се копае. Warp, Leather. Fuck you! Гаст. Еми окей. Щом така. The fuck? Защо пише Swin? Warp PvP. Също, да кажем. Аз в принцип ходя на Enda, но ето тук има и Warp PvP. Сега ще се опитам да мина джъмпа. Няма мога. Да, забравих да кажа, че сървъра е Factions, MCMO. Warp Repair. Това е Repair. До спавна демек. Warp Shop. Между другото, аз трябва да се репервам сетовете. Да, това е шопа. Warp SMS. Так се слугите. Има 5 ранка май бяха. Ultimate, който има всички китове. Включително и кит Ultimate, който дава фулка с 5 лега и фул бразове и така.
Цена 6 лева. Legend 480. Ето и ги китовете на тия. Pro 2, Pro 3 е това. Да. С 3 лева. 240 гига, това е 1.20. Това е Kit King. Warp. Да, ето го и сайта. Форума. Ето тук. Където може да се кандидатирате. Warp Spliff. Да видим. Не искам Spliff. Arena Leaf. Окей. Warp Sprint. Отиваме. Защо не го лива? Arena Leaf. Leaf. Майка ти. Това е спринта. И последния warp, който е Trade. Това е Warp Trade. Простичък. Дърво, тук си трейвате, работи. Еми, това ще е сървъра. IP и форум долу в описанието. Да. И бай-бай. До следващия клип.